се прави, бе? Да, ще е бъзнал. Правите отчевици, казаха, че филм се прави за вече. Сега е. Май не си така, не може. Маме ти тебе, не. Това е, да. Айде, гасно. Курва! Ого, излиза се едно. Борко беше тук и ти му го изчисти. Да. Аз бях на трета пътека. Оня климатик, де бе него това на суния жили са. Кой друг климатик, бе? Миро не казва. Миро му казал, чисти ли климатици? Борко казал, да бе, аз като съм тук, то климатик си го чисти. И Борко му казал, и Миро му казал, и двата ли? И Борко веднага свинта. Два ли? Как два? Нали един? Миро се фанал за главата. Как така един? И то другия? Кой другия? Аз въобще не знаех, че има друг. И никой не ми е казал, че има друг. Много се направо. Оня Миро се фанал за главата и какво? Мама, не де. Решете това е така. Е така бе, байо. Е така. Само, да, толкова. Айде така влизат. Е така. Е така. Добре. Гледай само... Е така. Обратно. Така. Е така влиза, да. Добре. Аз се убия. Ми сложи първо едно, после другото. Първо това дете е в лявата ръка, ама гледай да не таковаш. Гледай да не го вкараш много навътре, после не мога да го изкараш. Пичови, стои към си сита или? Седи е. Складно. Си викаш. Да, някаква игра да играем. Да го сейвам ли? Не. Виж, тук можеш да го правиш каквото си искаш. Да. JPEG ми беше по-вариант. Това ще е друго, нали? Горе-долу също. Dead Space. Виждал съм, но не съм играл. Такива сингълчета. Чакам Fear 2-ката. Ще не излезе ли вече? Не знам. Трейлерите има уникални. Как? Fear 2? Тук имаш ли? Не знам точно как се води.